Gordon Green. Ма нещо. Нещо, ака ли нещо там. Поне така си спомням едно време, аз съм играл от една година и повече на тази игра. Не е ясно какво се случва. Сега ще ви. Вижте ми геймърския стол. Много як, нали? Никой ще няма такъв, бъд. Никой си няма такъв геймърски стол като моя. Обаче така се облегаш и се чувстваш като дома си. Кво е това са? Това е 7 лева, бе. Какви са тия хора, бе? Това е unranked само аз още, бе. Що ме пуска да игра срещу такива хора? Поне да беха от мен. Мале, мале, мале. Това ще ме пръсне от всякъде. То достатъчно съпорта да им е добър и... Ще станат нещата, ама... Аз не съм добър, за съжаление. Това ще ме даже не знам дори... Кои магии са рекомендати на то да се дигна. Хилдинг, шилдинг. Демидж няма да се стара да права. Значи... По 6 секунд, така нам е правилия чемпион. Добре. Слоуър. Румер ще хилвам. Какво да правим? Чупърках посоките. Резко обърках посоките. Как го правят това, бе? Не знам. Та те ви кучета да тия 15 минути. Кари го да си изпика на главата. Трябва си разхожи кучето. Трябваш ли ме, пича? Браво, бе. Браво, бе. Тепа ги, бе.
Те че аз забрих, че трябва да тепам тия. Е, ми искам да фармиш малко. Уф, е това беше чистащо монето, това не е за него. Ти видиш, това ще вземе първата игра, не печеливши ли? Това колко хилва, левата? Какви си тези 60 хилки? Ти ташак ли си правиш? Не. Що не ми даде да си издуе? Джак, ти ли ще устареш играта, моето момче? Да ти се не види. Колко ми стават още? Взема варт, а е още малко. Трябва да ги направя по-скоро. Какви бутушки ми дава за рекомент? Това... 5 секунди, мед секунди, гайн, 12, сумонер, спел, хейст. Сумонер, спел, хейст. Днес какво правим? Бегай! Ебе, дай си натрупам това, бе. Имам 3. Това мога го хапе главата. Ако не знаете.
това е добре, а? Много хубаво пичага, ама. Аз не взех такова. Арена при някакъв демидж ли? Не можа да избегам, бе. Можа да избегам. Нали not activate, бе? Inspirit... Patch... 300... Разцепивате, разцепи той, а кво стана, бе? Как го уби, бе? Бе, не честно, бе. Къде си тръгвам да се мера с това? Аз и ултимейта си бех познал след тая. Много съм слаб. Много съм слаб. Много съм слаб. Нашия джунглер не е зле. Но техния качели е по-добре. Не получи по-добре. Нищо.
направя, да ти помога. Просто не мога да ти направя нищо, за съжаление. Ей, талона, взе това ли? Лоша работа става, това на 2-3 кило, какво съм. Кейти на свояде. Кой го убива, бате? Как го убива лукса на един хит, бе, братле? Какъв е тоя лукс? Go.
кажеш, че дума, точно не помогна. Вече той игра. Не бе, бей бе, вате, бей бе, ти си на два хита, бе. Прави толкова кетли, бе, ще убие толкова много. Моите живнаха. Има някакъв шанс да бим. И това защо ми го да? Нали хил. То по-добре за мен да има хил, бе, бате. Аз съм като... Само къде нема лардове, няма. Не, няма проблем. Те му отбор му оти без лардове. Опасно толкова слабо. Ей, ще правя. Не. Оооо, не е чак толкова зле. Не е чак толкова зле. Компютъра ми за сега се държи добре. Уш. Това е важното, интернетът да не ми пада. Бах, толкова компютър. Малко нема лардове, но...
has destroyed a turret. Е, няма с какво да го махна вече. 26 секунди имам Трябва много прецизна игра с това нами, аз съм много тюпов. За съжаление. Прекалено съм кьопав. Къде имам бубуф? Shutdown, dominating. Какво стана? Никой не разбра. Те не ме закачат, бе, бъде. Какво ме е тази зорни? Аз не знам какво да вземам. Че аз вземам. Един нолар да сложа някъде.
Еми. Всичките бяха много добри, помежду другото. Не знам за кой да дам такова. Това ще прецени. Джак си играеше, Грага си играеше. Всичките играеха на го. Ранкет реварт. Айрон 2, вратле, 76 точки. Добре. Ставам ли за нещо? Нещо не ставам, бъде. То си имам... А, имам такова. Чакай, върна се вече. И са. What is the book? Open. Оооо! Хай, ну наше. Скина, скина ме базни менювати. Това имам, чех се. Чемпион. Не, тук. Вашето ме базни. Ебе. 1500. Мале, мале, брутален е, бате. Аз какви скинове имам на тоя акаунт? Съм играл от 100 години. Пак ще играя, то другите... Няма влезе така винаги. Имам още 2-3 игри, ама ще ходя да пуша една цигарка, пичо и тога. След малко се връщам.
Продължаваме ли напред, хора? Продължаваме. Да, бе, аз не се... А, не, чувам се, май. Чувам се, не се ли чувам се, да. Най-да видим какво ще стане. Ще го бъде ли? Няма ли да го бъде? Какво да правим са? Пак ли да играме така сапорт, че? Че поне да видя някакъв сапорт да си купа, бе. Значи имам два сапорта. Векс? Хм. А не вие. То не беше ли мидлейнър тоя герой? Серафим. То беше хубав хилър, май. Ей, това е готин танк. Доколкото знам, само че никога не съм играл с него. Въобще не знам как си играе. Ей, то е хубав. Сурак. Що сурак? Ой, той е готин. Добре, да ще играме така още. Една игра да видим какво ще си биричката и си играем и ми е много яко. Само че няма зрители, няма кой да ме наблюдава, пичове, нищото не става от мене. Напомните на зрителите да ви последват, хареса ли токът, не забравяйте да следвате и да включите, да. Много ме следват зрителите. Извещайте, за да знаете кога ще предавам на живо. Можете също да автоматизирате напомнянето за следващия часов, така, така научите повече това и ето. Ей, а да кери ли бе, лате? Не бе, човек. Не е на ранг, а да кери бе. Майко мил. Боже господи, нещо което стъмва, нещо което стъмва. Кетлина. Кетлина е много имба. Shall I turn in my badge and rifle as well? Направи ли се много имба в single target damage, искам single target damage. Това искам single target damage, искам друго. Always a bandle gunner. Еба, ще да го взема да го пром. Скина, ама, само заради един скин. Само заради един скин си да слушам. Един зрител и това сигурно е Дидо. Ело, Дидо, благодаря ти, че не подкрепяш, братле. Какво искаш, бе? Ай, разкари се от тука, бе. Ти си говори с някой. С никой не си говоря. Да, не, бе, имам един зрител, може би е той. И затова му викам ева, братле. Я, ева, така нещо. Айде малко, айде. Аре, бе, търтей. Prepare your wall. Лукс, бат. Както винаги, луксто, разбира се. Ще е съпорт, че...
карта в джунгъл. То е такова. Искам да видя с такова да търси игра. Али! Това игра е много готи. Много макефи. Къде си купят едно гадените рама, те... Не, то... Ай, мас! Нищо то, ама пак... Висок рейндж има и сувол. И стън пак има. Не мога да подскачам. Рива ли ядеш, бе? С никой не си говоря, панджай, сам си говоря, ти казвам. Правя клипа, затова си говоря сам, защото без нямам. Нали после трябва да изрежем клипа, трябва да го покачим в YouTube. И като го качим в YouTube, ще имам 3 гледания. Много ясно, какво ти пука. Важно да си правим фън. То свърши вече, те хората, кога почнаха да стримват. Аз още... Не знаех какво е компютър, сигурно. Нищо, че съм дърт. Не е значение, важното да изкараме тази битка. Трябва да минем нещо силвърче поне, а? Голд не искам, ама силвърче. Мисля, че съм за там. Въпреки, че тия как играха миналата игра. Ах, и пак няма интернет, нали? Разбира се, за какво да има интернет. Защо трябва да има интернет? Няма смисъл от това. Той е бил Gold, Gold, той е бил Emerald, той е бил Gold, той е бил Gold. Горе-долу аз бех там едно време. Обаче интернетът отива по дяволите. Интернетът почва да гасне. Да гасне интернетът. Да. Създадени клипове. Какво означава създадени клипове? Гледания на живо. Минус 13 от миналия поток. Уникални зрители. Минус 4 от миналия поток. Какво значи уникални зрители? Какво означава гледания на живо. Минус 13. Кой? Кога 13 човек са ме гледали на живо? Ти луд ли си? Ти полудели или сега полуделаш? Стефан 977 Хак Нак Хар ви последва. Браво, пича. Радвам се. Не имам интернет, какво ти кажа? Йо! Не, от човека ми праща някакви неща, обаче аз не ги виждам.
Аре, какво стана, бе? Моят интернет се пребата, не ми излиза нищо. Тръгна. Бичове, казвам ви, нов съм тука. Изобщо... И да ми пишете, и да не ми пишете, положението е, че аз няма как да видя. Не съм професионален стример, нямам втори монитор или там каквото сте било. Така че коментарите след време. Сега само тестваме и правим смях на хората и разцъкваме. Пък да видим какво стане. И отделно си правя кеф, разбира се. Не бях играл супер много време League of Legends. Може би повече от една година. Не се е променил кой знае какво. Ама... Ста! Поне е готина на машин вид. И върви на пушка. Принципно цъкам, фен съм на LANage. Обаче няма хубави сървъри, хубавите сървъри са много бавни. А за съжаление аз нямам време да играя в бавен сървър. Въпреки че аз като отделям по 3 часа, не по 3 часа, а по час и половина на ден, да играя в лига, примерно 2-3 игри на вечер. Ма пак не става с час и половина. Ще става там, трябва ЦП партията. Кво е това ремейк, бе? Защо? Аз даже не знам какво прави това ремейк. Некой моли да ме светне какво прави това ремейк. Ще ми загубили точки. И какво да направя? Той е АФК. Дефит, сега ще ми вземе такова ли? А? Ще ми вземе ли точки? Стига бе, тъмно ме постана да игра Damage Dealer. Его е, вземи точките. Ема не, то по-говорят колкото загубиш. Мисля, според мен ми е взел по-малко точки, не знам. Ще го репортна на то. Не, няма го репортна, защото и аз имам проблеми с интернет. Човека не е виновен. Мога му е паднал интернет. За какво да го репортвам? Това е безумно. Дай си сума на от иконка. Вече имам за 2024 година иконка. А другите от кога са ми? Имам 2013. 2013, 2014 съм играл. 2015 съм играл. 2016, а даже виж кой имам. Soul Silver! Yeah! 2017. Ама аз всяка година ли съм играл? Може. Ей, тук от 17 за 21. Тук е малко жесток. Така. Жесток спад. Тук съм играл. Тук съм.
Но миналото година играх, ама си играх. TFT не съм играл лига. Но това е яко. Къде си е, год? Некога съм бил и год сега. Некога съм бил и год, ама вече не съм. Зрител, може и аз сам да съм си зрител. Мего печалата ми е писал преди 15 минути. Не знам кой ме гледа. Ако си ти печага, благодаря ти, че ме гледаш и ми слушаш тъпотиите. Ама какво да направя? Почва се все от някъде. Аре, бас, една цигара мога да ходя и спуша, докато това ми намери игра, бе. Какво стана, бе? Що ми взе точките? Всичко е дефит, разбира се, рамчета не ги съм играл. 6-2-23 дефит, разбира се. 6-2-23 дефит, разбира се. 19-2-23 рамче съм играл. Тук пак рамче съм играл 5 месец. 8 месец съм играл даже. Пак рамките. Е, защо е, ти от си? Сашито имам победа даже. Смятай. Дешки и год 78 крипамата. Та победа е била... Аз съм бил сапорт вместо Адо Кери, като гледам. И тия са вече от 24-та година. Значи не съм играл... Съм играл от 4 месеца. Тук имам 2 игри само. 4 месеца. А що съм ги играл тия игри? Не мога ти към. Защо не минем? Къде си, бе? Правим, ето виж. Колко си направил, бач? Ето се прави едно само клипче. Всеки сутрин. Само не мога да разбера защо нищо не се вижда. Ето вътре, ето виж. Виж тук. Чакай, не мога да пробваш. Абе, бе, зомби, какво ще пробваш, бе? Не знам, пробваш това. Ти си цел зомби. Ама толкова прави бързо. Прави... Къв съм? Ай, браво, пак съм damage dealer. Добре. Мой, от 9, какъв играеш? Варус. В
far. Това ще махне. Сингъл тази диска. Чакай, има рампинг атак. Какво означава рампинг атак? Фюри ор атак. Че я помисля? Рампинг атак. Атак спид. Рампинг атак, атак спид. Рампинг атак и атак спид. Айде ще пробваме така. Once a vandal gunner, always a vandal gunner. Тате, виждаш се на камерата в момента. Не знам какъв... Не бе, не е нищо нормален, то на кефи. И някакви те са заключени, други скинува са. Какво? Абе, бе, стон хаги-луги, ти казах да не мога да спиш после, айде. Хаги-луги. Не, те е страх, да. Ма някакво му казва, защото то няма как да го видиш чудовище, защото то няма чудовище. Е... Кедо, да, няма все още нещо. Е, нормално. Ето такива, малки, значи да попадам. Оооох... Нищо от света на игрите няма на живо. Само хората имат живи. Освен... Остенутки са живи. Да, животните си животни. Майко ти ще ни разцепат ети Кетлин из батро. Трябва ще махне Кетлин. Така, пробай. Такива играчки. Такава. Ти скин отворил ли си на тия героя? Имаш скин, бе, браво, бе. Я, какъв е готин тук. Абе, това е 7 часа ли, бе, човек? Това е много рано, бе. Ето, това имам скин. Що няма никой в този дискорд? Това има скин. Мале, тия ще ни разцепат. Виж, има Джаки. Тия ще ни разцепат, Джаки. Аз съм мега слабия демидж дилър. Знаеш ли аз кой чакам над ключа? Чакай. Чакам. Тук съм. Ето ако го откручам, знаеш какъв скин, че си запазва на си купа. Затова много як скин. Чакай да го намерим. Но те не сте ли сменят тия скинове? И героите не се сменяват. Не бе, героите е окей, разбирам те, ама. Не се сменяват. Скиновете трябва... Ето отключа. Ето това, което тук, къде ти показах, онова. Ага. За пари си купа. Почнам играта тъде. Ти като намериш скина ще ми го покажеш. Капна ли? Твоя. Това пръчка, бе. То остата му с... Гланц ли е, бе? Много му е странна пустата, бе какъв. Не, не се, стои сега, отпусни се. Не се блещи. Как му лъщи ти му блещи? Покажи се, покажи се. Кажи здрасти на Twitch. Кажи здрасти на Twitch. А, какво ще прави в мен? Аз не мога да играя, бе. Е, за тоя ще си паз пари. Айде, добре. Бързо. Бързо, че. Ама това не е тактиката тук, трябва да мърдаш настрани там, да не такош. Тогава тя събера толкова и ще си купа толкова. Добре. Можем и то, но то е много скъп. Ако откручу толкова малко диаманти, може или такъв. Може такъв тогава, такъв. Абе ти го виж първо герой, дали ще ти хареса, ако не ти хареса да играеш с него, за кой ще му купу скин? Това много откручва. Ми, това ти казвам. Та тя и такива на съпазна си свет, къде идваш? Не ми да, е. То ми харесва, но не стан толкова дълго първи. Еми... То ми за сега най-много лево.
И такова имам. То ми е най-слабия в света. Най-слаб, не е най-слаб. Най-слаб е, навиш. Вече съм отключил такова едно. Добре, гледай сега ти, защото аз вече не мога да гледам тебе. Лавиш! Сена, да. Не мога да игра с Акари. Имам я, но не мога да игра с нея. Що? Е, защото съм слаб, що? А сега игра ранг. С приятели. С никой, сам си игра. Ето, имаш френд. Е, даде, те са приятели, ама. Не са един и сред. Ама са такива виртуални приятели. Та можеш и с такива на Джемс. Алекс! Ти как ще страдаш? Ти как ще страдаш е сега? Е сега как ще страдаш? Без искам, пичове, мога само се наслаждате на видеото. Ей, аз станах първи! С машинго! Защото съм изрода на изродите. Яс, се бумбо! Съм най-любимия бумбо. Тате, така трябва да застанеш някакси и да не ми пречиш на ръката, защото не мога да цъкам с мишката. Е, така стоиш и не мърдаш. Вау, лолка! Е, стига да е. И главата не... Алекс, не става така, тате. Той се води. Що тогава не искам на хлопат на друго чище, но няма никой мой приятел. Това шега. С... Какво друго чище да ходиш? Кога ми даде тази ваканция или ще имам много ваканция? И всека такава ваканция, имаме записан на едно друго училище с други деца. Е, ми записвате... На друго има Максим. Имаше. Щото трябва да... Баба няма кой те гледа, ние сме на работа. Да, защото баба ти дядо ти като дойдат, те могат да ме гледат и ще се работят. Ама, не знам какво е време. Ау! То ме удари много си. Да бе, да къде отиде? Не ни уби къщото! Чакай, чакай. Аз се пи. Спри да си шаваш китарата. Да,
крипове. О, Байвейл! Е, къде си е, дидо? Е, па е тука. Ти ли си единствения зрител на канала ми? Не, аз от тебе гледах, ама ти не беше послал нищо. Как не съм послал нищо, бе? Аз играл от не знам колко време. Не, не от много време, май там е втора игра. Е, сега вече ми покажа. Ето бе, някой ти писал бе, Стефан 977. Да бе, аз го видях и му писах, ама... Му казах на печагата, че не мога да цъкам и да пише, защото не става нищо. Ма защо си му писал бе, бате? Е, да ли, казах му! А, е, ма да му долу си писал, о! Е, да има. Абе, беге бе, бате. Аз просто не успях да го убия. Да, но пишеш. Не пишеш си, бе. Те, понеже тия хора, които играят с тях, те не ме чуват. И затова им пиша. То не те чуват. Е, тия в играта няма как да ме чуват, дю. А, не. Не ти пиш. Да, тия си тепата. Бате, одеве какъв брутален... Такова наприх давал кил в началото, направо жава повърна. Пази малко тази китара, ти казах. Ще ти спра малко звука в... А, добре, чува се. Да, обаче... Да, да. Има си звук, има всичко, ама... А виждам ли се? И ако не се мърдаш... Е, добре, ама мърдеш ли си се размазва? Е, явно заради интернет. Бате, как скочи, братле, тука? Е, как не можах си пусна ултимейта? Ама го убих. Ай, палячо, ти си играеш на пясъчника. Яс. И ти ли искаш пясъч? Ммм, как ме уби тос? Визих чурам. Много ни пушнаха кулата ти вече. Та те стигат с очи, не мога да играя така, разбираш ли? Че не съм играл от една година. Ще чуя как да... Алекс, главата ти, Александре.
Ходи си легни на кревата или там прави нещо друго. Хайде. Ето ги мишоците, бе. Най-големата мишка, лата се увади. Иди до мишока. Кажи ми, ще не тресна. Гледам си сериал, че. Абе, защо си сложил... моя спален комплект, бе. Абе, какъв твой спален комплект? Това е спалния комплект Сири, бате. Не ми говори глупости. Дай стари копек, гиде педал. Много си смотан, Ноктурн, много си смотан. Ай, ходи там, ходи там, не мога да се разправам с тебе. Защо висиш тука, като си гледаш в телефона? Още отключвам сумата. Не знаеш какво е странно това. Ама как, ти защо не дойде? Защо? Да, ти уби мида. Супер, бижи го. Кришкон си, защо спиш, бе, брат? Нещо, не знам, нещо. Отпаднал се чувства днес. Ти си болен, брат. Не съм нещо, все още. Е, пусти си Twitch-а да гледаш да има повече зрители, бе. Е, от телефона няма как, брат. Нямам батерия са. Аз между другото стигнах на епизод 6. Интересен екран. А аз следващия сериал, който пуснах, вече съм почти го свършил и той е 8 епизода. Той пък сеща се... Той не е главен актьор, но всъщност около него се развива историята. Сеща, той умира в началото. Е същия главен актьор от този сериал. И третия сериал, който ми излезна и смятах да гледам след тоя, то пак беше главен актьор, бъд. Ти си наркоман, бъд. Те не разбиват кулите, бате, ти ходиш да килваш. Кой килваш, бе? Как не можах да скоча? Как се уява? Как се уява? Но
малко крипово имам. Добро утро! Добро утро! Тъп ноктурн! Ходиш сам! Нула ганг, вате! Нула ганг! Ах ти палачето, заради него ще падне ме, вате! Това и дракона ще вземат втория... Даже трети дракон ще вземат! А не бе, те два са... Аз какво съм гледал това? Той е 13 тивела, вате! Бойния ми да е Ирелия, 37. Всеква критика, бъде. Как майстер му става? Първата игра спечелих супер яко. Втората игра я прекратихме, защото един беше АФК и ми взе точки и сега ще падна. Много яко. Да правим поне барон да бъде. Аре бе, аре да направим барон бе! Идиоти, 4 човека сме тука! Там няма никой! Той не може да се използвам и от тимейта, бе, бате! Бате, ти си ада кери, братле, влизаш първи. Аз това не го разбирам. Бате, вижте всичките другите бягат, бе, човек. Ако не почне аз битката, вижте, те стоят, те ни изнасят. Те си ни избили половината кули. Вижте, ако не скочи, аз всеки стоят отстрани и чака. Не ми скачаш първи, първи умираш, братле! И те си ни изнасят лека по лека, братле. Казах им 100 пъти барона, бехме 4 човека горе до барона. Те чакат долу Ясулото, братле. Ясулото няма да бутне петата кула много ясно, не е толкова прост. Виж го, воли бе, ръка. Какво играете? Абе, я си лежи там и... Не говори. Нито лига ли играеш, бе? И само гледаш. Бате, аз знаеш, че съм най-добър на всички игри, бате. Не играем. А поне...
Ето е най-големия проблем. Ето. Знам какво прави Тристаната вата и тя като полудева, те ще ги трепа всички там. Не мога да ги трепам, те са прекалено с ояли, болни го толкова прави. Бе, как се връща то? Няма, те са такива герои, че... Поне убих Катарината, вата ви, дай беше до бомбата и я убих. Няма, тия двамата са мега уядани, вата. То, аз това с тия телепорти. И релията ни е много слаба. 5-10 е човек. Ноктурнето ни е мега слабо. Мордето ни е мега слабо. 110 крипи има, вата, фарм. Я бяга тук. Сега вземат и дракона. Ние сме на по една кула. Тука не е бутната кулата на мида, на топа не е бутната кулата. То това е тъпото, че аз нищо не мога да направя, те героите им постоянно се телепортират. Аз дори да стоя отзад, аз съм безполезен, защото аз не правя никакъв демич. Не, то даже ми го стилна току-що. Какво ти кажа? Взеха си драхончето, пичовете. А те не знаят, че съм тука, не! Изобщо! Найс! Найс! Fucking loser. Гледай го бе, гледай къде ходи сам бе, вместо да дойде при нас да ни помогне да направи нещо от този живот бе, вате. Двама са тука, трети го гони отгоре. Как ще стане този номер? Много ясно, че ще умрат. Ще вземат дракона много ясно, как няма да го вземат. Цели отбор им е там. Какво правите там, бе? Криши, порно ли гледаш, бе, вата, бе? Да. Абе, аре, спри го, бе, вата. Ехе, порно маняка. Не стига си си чуплив носа. Неща си. Ох.
И ще го бега от тази игра. Една победа, една загуба. Още три игри. Той тук ще бъде. Бъде ги репортвам. Виж го, виж, сам влезе в Дискорда, виж. Моя байхуец, какво правят. Аз ли? Не, да. Не, да, последно. Да. Кво правиш, бе? Гледам филм. Е, ти как го виждаш, то много далече, бе, бате. Бах ти, педарас, чуто. Виж го, лентяй, бате. Жив лентяй, бърт. Отивам да пуша една цигарка. Правим още една игра. Няма да ми пазиш нищо. И ще пауза върте. И махма бисен паузен. Той има такива, бе. Той има някакви автоматични емотикони, къде се пускат, къде се правят. Трябва да взема за тази работа, ще трябва втори монитор чек, за да не може да си дръпна всичко от едната страна и да може да си борава с него и да виждам какво справя. Аз в момента нищо не виждам какво правя. И какво се правят? Трябва да хапна нещо, бърте, а ядах вече Бъргър Кинг, че. Аз па такова не съм ял никога. Малки Йоана беха зимвали един път. Си беха зимвали, де. Не казах, че било отвратително. Е, не е като Макдоналдс. Ема ти трябва да разнообразиш малко все пак. Да, бе, бате, на мен ми писа месец и половина Макдоналдс. Бате, да беше минал до KFC-то, братле, за 10 евро ще си вземеш една кофа с месо, ще си вземеш и бургери, ще си вземеш и картофи и ще седнеш и ще си хапнеш като бел човек за 15 минути и ще станеш и ще тръгнеш. Най-доброто е това. И най... чистото, в смисъл, Макдоналдс е вкусен, ама знаеш какво става с него. Значи в Макдоналдс, като отидем аз и Лана и Малкия, за да се наедеме, трябва да изхарчи около 35 евро. В KFC-то, за да се наедеме тримата, изхарчваме около 15. Значи взимаме едно детско меню за 3 евро. Взимам една кофа за 10 евро и за другите взимам 2 сандвича. И се правя, не мога да си тръгна там. Макдоналдс си ми харесва, човек, Биг Макчето, не го заменям за нищо, ама. И картофките. Тие пак ще ритат, брато. Бах ти по бракене страна към минус 5, бе, бате. Кой чакаш да дое? Алло, Слад. Здорово, нормал, какво си? Изчисти ли си, бе, дюдо? Почти, трябва да пусна само една прахосмокачка, да мина с парцала и съм фертих. Браво. Много студено навънка. Че не го намалиш това?
Че не го намалиш това? Глухо ли си? Какво искаш? Ти си сипеш, да. Сипеш и ти ти сипа един зад врата. Много тъпо, много тъпо. Ама аз съм си за бронз, бе, бате. Аз даже аз това си говорех от деве. Бил съм голд некога, голд едно, платино съм стигал, ама само. Не съм играл толкова време. Трябва време, време. Тебе интересно ли ти като гледаш, бе? Ти май не си фен на тази игра. Не, не. Или си го пуснал просто е така да има зрители? Имаш преди малко един зрител, ама изчезна. Ето един зрител баяло... си ти. Не, не, не. Бяхме двама. Е, виж, че ти е писал нещо, бе. Коп. Време. Виж тия змии къде ми пращат тия хора, бе. И иска да видят какви емотикони имаш. Сигурно и си изпробват емотиконите на, на моя стрим, нали? Да. Дидо, дидо. Нищо не става от мене, дидо. Криши, бата, ако гледаш филм, що не ходиш да си гледаш филма и после да дойш? Слушам ли, бе? Ами остава още един епизод, свърши. Ой, Криши е супер скапаняка! Дидо танцува. Дидо нещо гледа, но какво гледа? Аз гледам сериалчето от Криши, кем ми го каза вчера. Та ми остана още... епизод и половина. Но трябва да се взем нещо да... Чворче не бъде. Криши! Ей, Криши! Виж, Криши! Виж, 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 виж! Кво да биде, като нямаш камера? Пак ще... Не, жа да едно пакетче вече. Как ще е камера, бе? Пак имам, бе! Нега толкова, ти си вечерял. Не, не, не. На мене ми нямаш камера. Не имам камера, от шеста клен. Е, не имам. Не знам, що от телефона никой не ти виждам камерата. Еми, защото имаш тъп телефон, къв е, айфон ли? Да. Не, тъп телефон. Едно нула. Я тука носи мърчове, бе, бат. Не, не му дигаш. Ще играеш. Не! Shall I turn in my badge and rifle as well? Та ще видиш с моят любим герой. Дитко! Кажи! Верно ли ти е малка фишката? Не толкова, колкото не можеш да я полапаш, бе. Значи истина, така ли? Ами ако спиш да си поиграеш с нея, ми кажи, ще дам да си играеш. Не, бе. И ти се чуваш. Как чекам, ако стои? Искаш ли да ти я дам, бе, Кришка? Mm-hmm. Да ти дам да ти поиграй. All the world on one arrow.
Ани. Грагас, Ани, Треш. И Треш го има са в тактика. И Грагас го има в тактиката. И Мис Фортуни има в тактиката. Ама това ново... Излезна ли новото или не излезна? Не. Върху него. Не, не е излезнало новото, бе. Що си иш са тук? Какво искаш? Нищо. Тан-тан-тан-тан-тан. Интересно ли ти? Вау. Бате, Луто става златен герой, бе, бате. Не знаю. Уууу. Еми, може да. Треш, Еко също са златни герои. Кой? Ургот също е златен герой. Еми, че ви има? О, имат Шейн, братле. Виж, провери в това. Провери нека е в интернет, кога се сменят, на коя дата. Е, бате, играта е пред тебе, кьорох ли си? Аз си гледам моята игра в момента, Дидо, не гледам друга игра. Кьорох ли си, вика. Ти имаш 16 монитора и на мен ми викаш, кьорох ли си? А, след 5 дена. Демек, другата седмица. Еми, демек, бате. А къде пише? Като влезеш в играта, тъкнеш тъпата и веднага ти пише Battle Pass и над Battle Pass ти показва кой левел си, нали? Ага. И event End след 5 ден. Това значи, че трябва да е на 23-ти. Демек, вторник. Вторник, сряда. Най-накрая се махнат тия грозни човечета и тия диско, миско и тъпоти. Да. Обаче няма и хедлайнери. Супер! Те видеха, че с тия хедлайнери е страшна тъпотия и решиха да ги махнат. Ей, бата, ние нямаме танкове, брат. Те имат три. Шази, ей, о, фазаж го пръзнем, ей. Как си използваш флаша, бе, матко? Що крещиш, бе, вейло? Кой крещи, бе? Аз съм те увеличил на макс, бе. Абе, това дали се чува в стрима? Не, нали? Чува се, бе. Оооо, моя герой го има! Малфито, бе, брате! Ма какво сменили са героите ли, ма? Да, бе, братле! Не, бе. Абе, тая, бе, Дидо, бе, бате! Ма няма да играе с нас, братле! Не искам да играе с нас! Няма да играе, ние ще играем само ние, бе, братле! Правете си каквото си искате. Той ще гледа филм там. Да си гледа. Ей, не, само гледай да не пусне стрим, братле. Стачи си. Леле, леле, леле. Овай, тази тактика и ще играем аз, брат. Дидо, дори като лъжиш си тъп, брат. Астро снайпер, братле. Дори като лъжиш си тъп, брат. Я да видим какво трябва да се играме. Карма, Гнар, Джин, Теамо, Вуконг, Луу, Треш. И Вуконг ли има, бе? Да. Оооо. Диди, те не смеят героите изцяло. Ако е мид-сизън патч, смеят да махат 5 герои и добавят нови 10 там колко. Криши! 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 Shut the fuck up! Малък и си бърка в гащите!
Чикинджио. Кой си бъркал гащи? Е, нали те виждам, бърка си в гащи, после си ги миришеш ръчичките, бе, бата. Шилот ли си топла си гащите? Ай, топла си ръцете, бе, помня. Топли си ръцете, пипишенцето. Да не ти каза нещо, да не кажа бал, да изчезна. Моето не изчезва като твоето, да си го търса с лупа. Не, дали и не го търсиш, бата? Демак си балканки върде. Това пък какво е? Вафли ли? Ми не знам, пише... А не бе, друго пише. Баклава... На немски написано баклава, мит, шоколаде. Ти преди малко за балканки че си взел, сега ми викаш еми, баклава. Ема защото го прочетах, защото го прочетах наобратно за това. Как ще го прочетеш наобратно, бе? Ами ти като прочетеш първите 3-4 букви, братле, и веднага... Балканки. Айде, тази игра сме... Пак от те крилата. Стига бе бат, аре бягай бе батко, моля ти се бе. Защо убие? Нямаш мана, нямаш кръв, нямаш нищо. Гледай го какво прави толкова пак. Използва си флаша. Защо? Защото е пичага бе. Не бе, играе супер. Играе агресивно, точно такъв начин обичам аз. Ама... Ай, тия почнаха да ни обръщат вече. Shutdown, Mutdown, 6 кръв, 3 кръв. Това малък те пак се качи в колата. Е, бати тъпото бърче. Забивам и дидо. Ти имаш ли спре интернет от това? Swiftly now.
Айде оцели го, бе, мате! Аре, бе, тапак! Кво правиш, бе? Бах ти го пака, дабъл кил! Бей там скри от тревата да ти се не види от тапака. Да му убият. 150 мс имам скапания интернет. Ще стримам, никога няма да стримам. От тази тъпа Германия. Те би тъпата държава да е скапана да е. Но... Оби кучката мръсна! Дей бъй Бокук, а сега ще гледаш, убия майка и ще е бъм мръсна долна Бокук. Аре бе, бате! И не можеш да я догониш. Ей бъй, кръчеталото, а играеш в футбол. Пати порно актьор. Да, те е в тъпия футболист. Как ме нервира този сериал вече. Какво остава с интернета, ебате, няма ли се отправи малко, бе? Тази жена ще знае къде е жена ти. И ти ще я пуснеш е така, защото не можеш да я догониш. Мама ти, деба и тебе, шибат футболист. Толкова бързо, че е хванен, че докато падне на земята ще изява 15 000 шута, бати 50 000 шамара. Unite the Freljord.
ми лагва, лате, много ми лагва. Еба и смешния филм за 5 лева ще виеба, майката ще виеба. През цялото време я вижда, застава до ъгъл и тя изчезва, лате, та е fucking disappeared. Your team has destroyed a turret. Тука ме сгъщи халата. Тука добре ме сгъщи. Приби го и тоя съдел. Ма какво правиш с този микрофон, бе, бате? Забрал си го в гъза. Да. Пусни си тогава вибрация, бате. Ди танко. Кажи мене, мишок. Ей, намери как се пусна с камерата най-сетне, бе. Абе, вече блица няма да е танк. Къде го гледаш това? Абе, няма значение къде го гледам, бе, мишок. Ей, много си забавен, пък. Човека, който разбира от всичко, не знае къде да погледне. Виж колко е смотан. Знам къде да погледна, от телефона ми се гледа. От телефона не му се гледа. Ще му се набръчкат, има... ще му се набръчкат миглите. Не, има iPhone, бате, нормално да не му се гледа там. От буза. Не, да, то дисплея му е 1 мм. Какво да гледа? Нема, бате, Дидо, нема. Аз ти казвам това първата вечер, дето се награди тия 5 човека, това е било. Просто за да видят аджеба какво правя. И след това и... Кура ми Янко, бате. А виж как си писал измяна, бате. И как съм си писал измяна, как си пише? Е, бах ти никнейма.
Не, ти ми скараха играта. Валихме първата кола, байки, бео. Не, бе, не, другите ми скараха играта. Аз съм подсекал критика, аз игра с... между 90 и 190 пинки. Аз въобще не знам какво се случва. А, е, защото Хриши ти краде от интернет. Е, ма, Илана гледа телевизия... Малки игра на телефона. Ми кажем да си поръчат собствен Wi-Fi. Но е. А. И кой ще го плаща? Ти ли? Пати. Що е, плащи го ти? Хриши, няма камера, Хриши! Но, а? Е, гледам TikTok. Да ми гледаш по амарката, да ми гледаш там. Това герой мега има в бат, това може да играеш. Бах, ти за такия герой. Гледа TikTok. Да се нагледаш на TikTok. Бате, ще те убия, бе! И ето. Нищо, че умрех, ще го убия, въртле! Боря ми спечели тази игра. Това е цялата истина. Губи битката, печели войната. Еба ти печалите. Ма Вело, говори на зрителите, Вело! На кои зрители е това? То няма никой, бе. Ей, чуя! На кои зрители е да говори? Е, не знам, на някакви зрители. На невидимия зрител. Да. Ей! Майка ти, Дейв. Никой не му е интересен моят стрим, дидо. Моят стрим не е на живо, моят стрим е на... умрело. Е, добре, и сега като направиш това, стрим, това видео, ти не можеш да го качиш в YouTube, защото не говориш. Защото какво? Защото не говориш. Те ще гледат само някакви картинки. Кой не говори, бе, бата? Аз не спирам да говоря. Ама вие сега дойдохте и ме разсейвате, аз отдеве си говорих сам. Илана даже ми вика, добре ли си, как си? Викам, да, бе, добре съм, викам, правим видео, тук рекордвам. Че ставам ютубър. Вело ютубъра! Не, виж сега, като се замислиш, при положение, че компютъра ми го поддържа това нещо, защо докато не игра да не стрима? Какво ми пречи? Нищо, нали? Ещя! Реално погледнато. А! Сега си прадел, бе, бате. Духам си носа, бе. Сопол. Ей, бах, това духа, бе, бате. Бате, толкова кръв има по него, че не е.
Това тъпо халявате не са го читали и чисти от както са го построили сега. И ти ходи с маска там, бе, бе. Да, не можеш да дишиш 4 часа. Бегай. Бегай, Вельо! Къде да бегам, бе? Налево. Сега ще вземат барона, ще вземат Божи Господи и ще обърнат играта, мате, защото ние разчитаме на килове. Двама човека да направят килове, те го то и то, а па другите трима мога да... Мога да не играят, няма проблем. Аз само се разхождам по картата, мате. Дай го килна, бе! Дай го килна, бе! Скапаняк! А! Взех ли ти барона? Взех ти го! Ае, умирай! Велю барона! Стига бе, скъпаняк. Аз ли? Не, Марто. Марто, че е глутоно. Има си друга работа. Бега, искам си спечел играта. Куци. Осем и половина. На никой няма дам нищо. Никой не ми хареса как играе. Айран на едно, бате! Айран на едно! Не, имам шанс да влеза в Силър. Още две игри. Велю силата и криши скъпаняка. Не сила бе, силвър бе. Аз казвам сила бе, не силвър. Добре, ти се подиграваш на Хриши, а сега в момента ти какво правиш с левата си ръка? Къде съм се хванал? Пишката ми от тази страна бе. Ааа, пишката ти е в... тука, на рамото, отгоре. А от тази страна ми е пишката, бе, бат! Да, бе, а там какво чешиш тога? И къде ще държим ръката? Така да държим? Или така? Не, бе, ти ще държиш къде искаш, ама какво чешиш, ще питам. Какво чеша, бе, просто сме си оставил ръката, бе. Да, бе, и правиш така, ооо. Тебам, чекиджията ще тебе, бат. Е, добре. Да игра ли още или да не игра? Не, бате, ти си прекалено добър, бате. Да, да, добър съм утре. Играй нещо друго, бе. Кво друго? Бътка. Е, кво значи друго? Друго играе ли друг? А, що си бъркаш носа, бате, да вадиш зато? А?
Що си бъркиш носа? Друга игра или друг такова? Друга позиция? Да бе, друга игра бе, бата. Майнкрафт. Дедо, ти какво яде, бе? Бъргър Кинг. Не, не, сега какво яде? Баклава. А, сега какво ядах? Е, там ми е резливото, катерицата. Зрънчо? Да. Ти си преял, значи, то заради това. Дидо е преял. Стига толкова. Ще направим едно TFT. Ма не ми TFT да правим, просто там от компютъра е басово.